Здравейте! Здравейте! Отново сме с вас и ще разгледаме отново една много интересна тема, а именно кой е Исус Христос. Има много твърдения за Него. Едното е, че Той е просто един обикновен добър човек. Другото е, че Той е Бог. Другото е, че Той е пророк. А някои казват, че Той е само един син на Бога. Какъв е твой коментар? За да разберем тази тема, за това кой е Исус Христос, трябва да четем Библията в правилния ред. Не отзад напред, а отпред назад, както трябва да се чете една книга. Затова и ние ще започнем нашето разглеждане от Стария Завет. В Битие 1 глава, 1 стих ние четем: в началото Бог сътвори небето и земята. Тук на еврит стои думата Елохим за Бог, само че Елохим е в множествено число, което означава богове. Но понеже глагола сътвори е в единствено число, преводачите го превеждат по най-добрия начин, като записват в началото Бог сътвори. Иначе те трябва да напишат в началото боговете сътвори, което не е правилно граматически, и затова те написват Бог сътвори. Обаче малко по-надолу в стих 26 и 27 ние виждаме, Бог казва да създадем човека по нашия образ, по наше подобие, и той ги сътворява мъж и жена. Във Вавилонската кула пък там виждаме, че Бог казва нека да слезем. Така че забелязваме, че Бог говори за себе си в множествено число, въпреки че той казва: слушай, Израилю, твоя Бог е един Бог. Да. Но говори за себе си в множествено число. И това го виждаме на много места. Как Яхве, което е името на Бога, е взаимно заменяемо с Божия ангел, с ангела на завета, с Михаил, с Божията слава. Това са взаимно заменяеми твърдения. Да. А има ли разграничение между отец и син в Стария Завет? Такова разграничение между отец и син в Стария Завет няма. Не можеш да намериш стих, в който да се казва, че отец и сина. Няма такова нещо. Това е. А пророчества има ли? Иначе пророчества наистина има. Ние виждаме примерно в Исаия 9 глава 6 стих, където ни се казва: защото младенец ни се роди, син ни се даде, властта на раменете му и ще му дадат име чуден съветник, Бог крепък, отец на вечността. В Исаия 7.14 ни се казва: за това сам Господ ще ви даде личба. Ето, девица ще зачне и ще роди син и ще му нарекат името Емануил. Какво означава Емануил? Сам ни дава Матей отговора на този въпрос. Казва ни: ето, девица ще зачне в утробата си и ще роди син и ще му нарекат името Емануил, което ще рече с нас е Бог. Това е Матей 1 глава, 22 и 23 стих. Тоест Стария Завет има пророчество за това, че ще има Божи син, но никъде не се говори за това време, че съществува такова понятие Божи син. Точно така. Дори както виждаме Матей, той ни казва, че де-факто Емануил, това означава Бог с нас. Той не казва Божия син с нас, нито син или пък пророка, той казва Бог с нас. Да. И от кога всъщност Исус Христос се нарича Божи син? Исус Христос се нарича Божи син като роден човек тук на земята. Това го виждаме в Лука 1 глава 35 стих. Ангелът ти отговори с думите: Светия Дух ще слезе върху теб и силата на Всевишния ще те осени. Затова и святото, което ще се роди от теб, ще се нарече Божий син. И от тук нататък ние виждаме как Исус в целия Нов Завет започва да се нарича Божий син. Но той не се нарича само Божий син. Той се нарича и човешки син. Да. Нали? Така че ние виждаме това разграничение Божий син, човешки син, но въпреки всичко, дори самия Павел казва в 1 Тимотей 3.16, казва така: и наистина велико е тайнството на благочестивата вяра. Бог се яви в плът, засвидетелстван беше от духа, видян от ангели, проповядва между народи, приет беше с вяра в света, възнесе се в слава.
Самия Павел казва, че де-факто това е бил самия Бог, който се е въплатил. И всъщност виждаме изпълнението на пророчествата в Стария Завет, в Новия Завет, когато се ражда, Бог се превъплащава в човек чрез Дева Мария. Точно така. Ние виждаме, че има един синхрон между Стария и Новия Завет. И са неразделими. Те са неразделими, защото ние виждаме, че в Стария Завет има едно такова единство в Бога, въпреки че той говори за себе си в множествено число, но той е един Бог. Да. Виждаме го това същото нещо и в Новия Завет, където, ето примерно ще дам този пример с Филип в Йоан 14 глава, 8 и 9 стих. Там се казва така: Филип му рече: Господи, покажи ни Отец, това ни е достатъчно. Исус му казва: от толкова време съм с вас, нима не си ме познал, Филипе? Да, т.е. Отец и Исус Христос са едно. Абсолютно. Това е един Бог. Не можем да кажем, че това е разделен. Точно така. Много ти благодаря. А вие, ако харесвате нашето видео, не забравяйте да ни сложите един палец, но също очакваме вашите коментари.